Инджаро, вие сте даден в Гоце Делчев за информиране на гражданите за включване в проекта за енергийно обновяване на българските домове. Проявяват ли гражданите интерес към вашата инициатива? Ние вече сме в последния ден от провеждане на информационната кампания, но искам да кажа, че това е вторият път, когато сме в Гоце Делчев, втората информационна кампания. Първият ден от нашото пребиваване в града проведохме среща с домоуправителите, на която присъстваха 17 домоуправителя. Всички от тях имаха конкретен интерес да се включат в програмата и съответно им бяха разяснени новите условия за изпълнение на проекта енергийно обновяване на българските домове. Към момента от Гоце Делчев имаме 6 подадени заявления за интерес и подкрепа. Това значи, че сградите, които са кандидатствали, са допустими по изискванията на проекта и може да бъде изчислен така наречения индикативен бюджет или цената на обновяване на сградата, с която самите собственици да бъдат запознати. При съгласие от тяхна страна, етажната собственост вече може да продължи в процеса с конкретни дейности по ремонт и обновяване на сградата с цел постигане на енергийна ефективност. Ние започваме информационната кампания с няколко нови момента в програмата. Първото, което е по-важно, имаме вече одобрение за увеличение на процента на безвъзмездната финансова помощ от 50% на 75%, което значи, че ангажимента на собствениците по събиране на средствата от тяхна страна е намалено на 25%, което е чувствително в сравнение с предишните условия на програмата. Вторият момент е, че във връзка с нашето наблюдение, за което много от гражданите така изпитват трудности при събиране на средствата, обнародвано беше постановление на Министерски съвет 103 от 7 май, което дава възможност на социално слаби граждани съответно да се възползват от социална помощ, която 100% покрива техния ангажимент по обновяване на сградата. В постановлението са разписани конкретно процедурата и изискванията към такива физически лица и лица в съжителство, всъщност които живеят на един регистрационен адрес. Изискването е да имат по-малко 310 лева доход на член от семейството. Съответно за граждани, които имат намалена трудоспособност 50 и над 50%, този праг е 400 лева. За самотни майки и майки, отглеждащи деца с увреждани, също прага е 400 лева. При това положение надяваме се интереса да нарасне още повече и да сме в реална помощ на собствениците в такива сгради, за да могат сградите да ни бъдат стопирани за изпълнение на проекта, просто да успешно да продължат до края. А какъв е срок? Има ли някакъв срок, който вероятно има, в който гражданите трябва да се вместят, да подадат своите документи и да участват в този проект? По принцип, срока на изпълнение на проекта е удължен. Той е до 9 декември 2015 година, но тъй като все пак има определен период, в който протича целият процес, нашето виждане е около година по-рано желаещите да се включат по проекта, просто да подадат заявление, тъй като самият срок на изпълнение на сградата не е малък. Има доста процедури, които включват избор на различни изпълнители в рамките на проекта и това изисква време. Единственото, което гражданите трябва да направят и трябва да знаят, е да се свържат с проектния менеджер,
за съответният регион, в случая северо-западен регион на планиране, който има и определен човек като координатор за Гоце Делчев. Информацията могат да я получат от общината в Гоце Делчев или от интернет страницата на Министерство на регионалното развитие. Подавайки заявление, на сградата се извършва оглед за допустимост на сградата. След по-прецизно обследване, съответно се разработва въпросния индикативен бюджет, за да разберат собствениците каква е конкретната цена на всеки един от тях, която трябва да бъде поета като негово задължение. И ако са съгласни с индикативния бюджет, процесът продължава. Искам да подчертая, че до този момент на получаване на индикативния бюджет етажната собственост не дължи никакви финансови средства, това не струва никакви пари на собствениците. Единственото, което се изисква, е да проведат общо събрание, при нужда да повикат компетентно лице от проектния менеджер, да разясни процеса на място и да получат индикативен бюджет, за да вземат своето решение. Според вас, според вашите наблюдения, какви са основните трудности, които срещате в това да убедите хората да участват в този проект? Основните трудности са, че има доста блокове, в които много от собствениците трайно не живеят в апартаментите си по различни причини. Второто, което е трудното постигане на съгласие в етажната собственост и евентуално финансовия момент за набавяне на средствата по изпълнение на обновяването на сградите. Това не са малки трудности, но факта, че след като въведохме тези две мерки, заявленията се увеличиха в дирекция жилищна политика двукратно, нараснаха. Смятаме, че все пак проекта може да бъде успешно изпълнен. Ако някой категорично откаже, примерно, само едно или две семейства не желаят да се включат, а всички други желаят, има ли някаква законова мярка да бъдат, така да се каже, принудени тези хора да се включат? Или пък някои социално слаби, които наистина нямат никаква възможност да внесат средства за включване в този проект? За социално слабите аз споменах. Има си процедура, тук въпросът е изчистен. Ако отговарят на условията, могат да се включат за ползване на социална помощ. По принцип, наличието на несъгласни в етажната собственост много затруднява процеса. Има процедури в Закона за управление на етажната собственост, които са предприемане на действия от домоуправителя или управителя, както се нарича, съответно към конкретните собственици, но това не е лесен процес. Най-добрият вариант е да се обърнат към проектните менеджери и те да разговарят с собствениците, които все още не са достигнали до крайно убеждение или изпитват колебание, за да могат до край да се изчисти въпроса за причините на това несъгласие. Защото проектът по принцип има такива цели, които са с големи плюсове за етажната собственост и шанса не бива да се изпуска. Така че нека самия процес да протича последователно, нека се обърнат към проектните менеджери, за да може да се изясни каква е причината.